Здравейте, пичове! Гледахме Жокера вчера и трябваше да изчакам да мина 24 часа преди да направя това видео, понеже чувството и емоциите веднага след като излезеш от киното, от кинозалата, са за нещо уникално, за нещо различно, за нещо много-много добре направено и невероятно, и наистина това преобладава здравият ти разум и не можеш да направиш обективна преценка. Значи, как се чувствам 24 часа по-късно, след като съм изгледал филма? Горе-долу по същия начин, както и вчера. Не много неща са се променили. И сега ще направя едно бързо ревю, без да правим спойлери, без да разкриваме историята. Само горе-долу от това, което сте виждали от трейлера. И горе-долу от мнението, което събрахме от другите хора от компанията, с които гледахме тази прожекция. Бяхме около 11 човека и значи мога да кажа, че този филм много зависи. Много зависи какво очакваш, много зависи какъв човек си, гледайки това, тази продукция. Значи, от 11 души имахме всеки тип, разбираш ли? Човек, който казва, мале, това е най-доброто нещо, което съм гледал. Човек, който казва, това представа си нямам, нали, защо въобще са го направили, не ми хареса и този филм, нали, не е адекватен. Имахме хора, които казват, ами, става добре, че не беше Марвел, нали? И От целия спектър много зависи какви очаквания влизаш. Аз лично видях, нали, си мислех за този филм като просто израстването или, нали, деградацията в този човек, падението на една личност. И горе-долу това получаваш. Значи това е не е толкова за супергерои, не е толкова за суперзлодеи. Ами е просто, както се показва на трейлера, един човек и неговия прогрес, неговия дегрес в тази ситуация. Много добре се справят да нарисуват цялата картина. И това е нещо, което много ми липсваше през изминалите години в много от нали, филмите, които се правят от Холивуд особено. Залагат много на ефекти, залагат много на скетчове, на шегички, на някакви такива работи. И оставят развитието на героите, развитието на персонажите, взаимоотношенията между персонажите, всичко това остава някакси на заден план. И Жокера прави това наистина по перфектен начин. Света, в който се развива околната среда на героя, околната среда за обществото, околната среда на града, на Готъм, е направено и обрисувано, показано по наистина много изчерпателен начин. Чувстваш се, все едно си вътре в проблемите, все едно си вътре в развитията на това общество. И поне за мен беше доста така паралела и някак си с развитията, които са, или с реалността, която е може би в България, нали, като българин. Гледам по много по-различен начин на този филм. Представям се за американец или за някой, който са така да се нарича от по-напредените държави, по-уредените държави. Им е по-трудно да си представят за какво става въпрос, тази, нали, тази пародия, която става в града, тази наистина нелепите случаи, които се развиват, но, нали, като българи така малко сме по-запознати с нелогичните постъпки на по-властните хора. Поне аз така се чувствах, нали, с този филм. И в тази среда, в контекста, нали, на тази реалност, има един човек, който изглежда като, нали, обикновен човек с леко така предпоставки, нали, за да предпоставки да бъде нали, да бъде тормозен, така да се каже, което му се случва на няколко пъти във филма. Следи се сюжета на този човек, на нашия Жокер, на Хоакин Феникс, героя, и виждаш наистина, можеш да усетиш просто как след всяка сцена, след всяка случка, просто как мозъка му как работи. И точно това е нещо друго, нали, казах всяка сцена. Сцените на 99% са направени супер обмислени, супер нарисувани, супер със смисъл. Почти няма нещо, което да е, нали, да се питаш, ай, нали, това защо го показаха. Всяка сцена е измислена, всяка сцена носи послание и прогресира сюжета, развива персонажа. Актьорите. Актьорите. Значи Хоакин Феникс, много хора, това се говореше, основно с нещо, което се говори за този филм, е, че актьорът е нещото, за което се заслужава да отидеш да гледаш Жокера. Смисъл, така е. Определено е така. Изпълнението е страхотно.
промяната в героя наистина се усеща, изживяваше, но от друга страна целият филм е направен за актьора до известна степен. Просто той е главният и всички други са поддържащи, всички други актьори, нали, изграждат поддържащи роли и са там, за да изградят Джокера, за да изградят този персонаж. И от тази гледна точка, смисъл, да, представлението му е страхотно, но получава доста подкрепа и доста, нали, други от другите персонажи го изграждат него като, нали, като личност. Относно, нали, хората около него, хората около Джокера, много интересно са избрали продуцентите да няма. Поне от моя гледна точка, нямаше човек, за който да кажеш, този ми е симпатичен, този ми допада, този е приятен. Имаше един такъв персонаж, но, нали, той и сега крака роля във филма, така да се каже. Всичките са леко антипатични, всичките са леко зловещи. И зловещи. Зловещи. Това е наистина тоналността, това е лайт мотива на целия филм. Всичко е зловещо, тъмно, леко напрягащо. И за разлика от други филми, които, нали, мога да кажа, мале, страхотен филм, нали, много ме изкефи, този филм, колкото и да ме изкефи, колкото и да мисля, че е страхотен и наистина добре направен, едва ли е нещо, което би гледал втори път наистина. Обмислях, нали, да отида на две прожекции преди да направя това видео, обаче не можеш. В смисъл, трудно е. Много ще ти е трудно. Просто заради посоката, която са избрали продуцентите и сценаристите, нали, да похватите, които са използвали, за да опишат Джокера, нали, в тази ситуация. Тежичък е филма, мрачен е филма. Има моменти, на които кринжваш, на които не можеш да гледаш, според зависи от много какъв човек си. Но всичко това е много уместно, не е направено само и само за да е мрачен, не е направено само, нали, за да е тежък за преглъщане. Много е уместно всичко и много добре си пасва и се връзва. Пасва и връзва. Нещо, което, нали, много добре е направено специално за този филм, е музиката. Саундтрака наистина просто усещаш емоцията чрез тези парчета, които са написани до голяма степен само за филма. Всичко, отново, както казвам, сцените са изградени от много пластове и всеки пласт си пасва и е много-много уместен. Общо взето това ми е мнението за филма. Нещо, което, нали, негативно, много говорихме позитивни работи, негативното е, без отново да се издавам твърде много, е може би наблегнаха много на пътуването, нали, на пътя, който изминава Джокера, на пътя, който изминава персонажа, но не толкова някакси на дестинацията накрая и наистина на след като вече се е развивал и изведнъж филма спира, няма някакси освобождаването на тази енергия, която се гради през целия филм, нали, на освобождаването на Джокера, нали, да се развихри, така да се каже. Поне от моя гледна точка аз така го усещам. И това е, нали, до голяма степен моя вина, защото аз имах това очакване. Други хора, които нямаха това очакване, викат, нали, супер беше, не знам какво повече, нали, какво повече можеш да искаш. Аз може би твърде много го сравнявам с Хит Леджер, твърде много го сравнявам с трилогията, както аз го наричам, с Кристиан Бейл, Дарк Найт. Там имаше определено във втория филм, ако не се лъжа, където се гради напрежение, стига клаймакса, нали, стига разпускането и после има още половин час отгоре, където направо главата ти гърми и си викаш, мале, това е брутално яко. Исках да видя нещо такова в този филм. Отново от моя гледна точка това липсва, но по никакъв начин, нали, това не значи, че не трябва да гледате филма или че, нали, няма да бъдете вие доволни от него. Нещо друго, може би да, може би това е единственото, което като коментар мога да кажа. Отново на много личностно ниво, нали, много от темите, които се говориха във филма, бяха някакси така интересни за мене. И какво да кажа? Значи някакъв скор трябва да дам, някаква оценка.
Бих му казал едно 9 от 10. Много, много солидно. 9,5 даже. 9,5 от 10. Единствената малка забележка, която имам. И отново някои сцени са леко така, нали, под съмнение, но на пръстите на ръката се борят. И с това, благодаря, че гледахте ревюто и пазете се!